Ще ви прочета един отказ от романа Бай Ганьо от Алеко Константинов. Бай Ганьо в операта. Аз склоних Бай Ганя да се разходим до операта и да си вземем билети за вечерта. Даваха балета Пупен фее и не помня още какво. Минахме гръцкото кафене, забихме към кафе Мендъл, дето се събират българите, и се опътихме към църквата Свети Стефан. Тук на площада поканих Бай Ганя да се отбием в една сладкарница. Като не предполагах, че характерът на Дон Жуан може да влезе под кожата на Бай Ганя. Но цивилизацията какви чудеса не прави. Трябва да ви кажа, че аз се учех тогава във Виена. Бях си ходил по ваканциите и се връщах сега, по пътя за Виена се запознах с Бай Ганя. В тази сладкарница аз ходех често и много добре се познавах с касиерката. Една хубавичка и весела мома. Весела, но се държеше добре и не допущаше волности. И представете си, господа, влизаме ние с Бай Ганя в сладкарницата, приближаваме се до бюфета. Момата ме поздравява весело с добре дошъл. Аз си отговарям с някои игриви любезности и се връщам да си избера нещо сладко. И в това време един негодующ писък оглуши цялото заведение. Какво стана, Бай Ганьо? Ти ли направи нещо? Извиках аз тревожно и сърдито. Не съм, бе, брате, какво съм ми направил? Отговори сплетено Бай Ганьо с разтреперан глас. Момата, разсърдена до висша степен, с пламнало лице, с висок глас ни разправи, че Бай Ганя я оскърбил с действие. Подхванал я и не само я похванал, ами тя искаше да вика полицейския. Скандал! Скоро да се махаш от тук, Бай Ганьо. Ако те свари полицейския, работата ти е спукана. Върви нагоре, аз ще те стигна, извиках аз през сторено негодование и малко остана да се изсмея, като гледах трагикомичната фигура на Бай Ганя. Какво ми се пери? Каза с кураж Бай Ганьо на излизане. Санким, честна ли е? Знам ги аз тукашните жени. Покажи и кесията, изведнъж good morning. Ама не е прост Бай ти Ганя.